Имаше едно изказване тук, което говореше за това, че в което говорещият каза, че този закон не бил закон за COVID. Това не знам дали и той самия го вярва, като го казва, защото истината е, че той беше представен като закон за COVID, защото, видите ли, сега след като свършило извънредното положение, извънредната епидемиологична ситуация и след като всичко приключва, ние трябва да сме готови в следващия момент, когато пак се надигне някаква там вече трета, 15-та вълна от заболеваемост. Истината е, че това е един много частен закон. Закон за една болест, който се приема, не знам защо, между другото, с доста различни аргументи, но всъщност, каквото и да си говорим, става въпрос само единствено за това. Като че ли няма други болести, не само в България, по света. По-големият въпрос обаче е в друго. И аз искам да върна малко лентата назад. Защото за това, че законът е политически, конкретно насочен само единствено към тази конкретна болест, няма смисъл да го обсъждаме. Всички знаем, че е така. Въпросът е обаче в числата и статистиките, защото последните две години тази болест беше коментирана повече от математици и статистици и всякакви други хора, само не от лекари. Всъщност лекарите бяха доста по-назад в класацията, като говорим за коментари и изказвания. Миналата година по това време, ако върнете лентата назад и погледнете новините, ще видите, че тогава имаше апокалиптични новини за това как в България има по 1000 души на ден заболели. Говореше се за смъртни случаи по 7, 8, 9, 10 на ден. Нещо, което и в момента все още ни съобщават по националните телевизии, защото какви ще са ни националните телевизии, ако денят ни не започне с поредната сводка, колко точно са заболелите, колко са от тях в извънредни интензивни отделения, колко са нововакцинираните, колко са починалите и така нататък и така нататък. Всичко това, което до гуша вече не е дошло. Миналата година това беше предверието на ада. Тази година никой не му обръща внимание. Кое се е променило? Числата са едни и същи. Напротив, вярно е, не ме репликирайте от място, ако обичате. После, когато имате възможност, ще ме репликирате. И аз ще ви отговоря веднага след това с числата. Така че в тази ситуация всъщност говорим за едно огромно очеизвадно лицемерие, което показва, че този въпрос никога не е бил медицински. Въпросът беше политически от самото начало. Политически до немай къде. Той беше и тук включително до преди няколко седмици, когато една част от хората хореха с маски, други не, въпреки че все още бяха задължителни. Дори в последния ден, предпоследния ден, всъщност преди да отпаднат мерките, и министърката на здравеопазването беше тук без маска. Даже ние шегувахме, че може да извикаме сега Рези и да губи и не, както тя извика тук да ни губят нас. Така че в тази ситуация ние би трябвало да обърнем внимание върху един елементарен факт, който се знае от цялото българско общество. Че цялата история с така наречения COVID, така наречената пандемия, за която се тръшкаха всички тези анализатори, социолози, статистици, математици и тук там е някои други лекари, представляваше една политическа операция. Да не кажа специална операция, че не е политически коректно от тази трибуна тук. Истината е, че това, което ние говорихме миналата година, не само ние, разбира се, всеки един здравомислещ човек, че тези болести ги е имало и ще продължава да ги има. И че да, за съжаление, някои от тях завършват с фатален завършек. За съжаление. Това ще продължи и ще съществува. И че ние не можем винаги да живеем като затворници. Това нещо, което говорихме миналата година, беше коментирано едва ли не като някакво, като нещо, което нарушава всички човешки рамки, не било етично, не било нормално, не било човешко и така нататък. Всичко това, което миналата година се изговори по наш адрес, сега може да се каже по адрес на всички останали, защото числата, пак повтарям, са същите като миналата година по това време. И който не вяра, може да провери, да види, да погледне, да направи сравнение. Даже да не каже, че може и да са по-малки. Другият въпрос е доколко можем да вярваме на тази статистика, защото последните две години българските болници се окъпаха в златен дъжд покрай така наречения COVID. И парите, които се изсипаха там, грандиозното количество, което се изсипа там, доведоха до това, че за съжаление пострада качеството на предоставената здравна помощ и услуга на всички останали други пациенти. Защото не всички са болни само единствено от тази златна болест, която последните две години беше номер едно в българските медии.
Ето защо, когато говорим днес за този законопроект, имаше забележки, че видиш ли, няма изказвания по законопроекта. Законопроектът е ясен. По темата за COVID трябва да се даде възможност за това, което преди беше в ръцете на Народното събрание, а след това в ръцете на българския министър на здравеопазването, сега да минава през всеки един чиновник в РЗИ. Не знам каква ще е следващата стъпка, може би в някой от директорите на дирекции вътре в РЗИ. Ето защо ние няма да подкрепим този законопроект, то е ясно. Но по-важното е, този законопроект не се подкрепя от нито един от българските граждани. И българското общество по него е ясно и категорично изразило своето мнение. Не само, че не го подкрепя, напротив, българските граждани изразяват опасенията си и те бяха споменати от някои от тук преждеговорившите. Времето, господин. Да, завършвам. Че всъщност този законопроект се предвижда с една единствена идея. Да се даде възможност за по-нататъчни подобни специални операции в българското общество. Благодаря, господин Костадинов. Ще имате възможност дуплика да доразвиете тезата си. Има ли реплики към изказването на господин Костадинов? Заповядайте, господин Георгиев. Моля ви, запазете добрия тон. Моля за ред в залата, запазете добрия тон. Излезте отвън и там решете проблемите си. Уважаема госпожо председател, уважаема госпожо министър, уважаеми господин Костадинов, казахте ни, че изказванията на уважаваните лекари, независимо от коя група са, са очевадни клевети, едва ли не. С ваше сравнение за златния дъжд, вие направихте цинично изказване по отношение на българските лекари. Всички лекари, които са в тази зала, ние на тях им дължим живота си. И понеже говорите за политически внушения, аз съм един от тези, които видях какъв труд полагат българските лекари. Видях как се изнасяха трупове, около мен умираха хора. И вие да говорите, че професор Ангелов, професор Михайлов и така нататък лекарите са били обсипани със златен дъжд. Това е цинизъм и вие трябва да се извините на лекарите и в тази зала, и въобще медицинските работници. Това е срамота. Това е гавра с трудът на тези хора, които ни спасяват живота. Благодаря ви. Благодаря, господин Георгиев. Има ли други реплики? Други реплики към господин Костадинов няма. За дуплика, господин Костадинов, имате ли желание? Заповядайте. Даже не си заслужава да отговарям, ма пак, все пак, защото бяха намесени лекарите. Истината е, че лекарите направиха чудеса от храброст и то въпреки българската държава и въпреки политиката, която беше налагана от управляващите тогава и сега. Защото те горе-долу разлики в отношенията към българските лекари няма кой знае колко големи. И не си позволявайте да изкривявате това, което споменах. Защото истината е, че бяха наляни страшно много пари в болниците. Истината обаче за сметка на това бяха отлагани планови операции. Истината е, че миналата година по това време аз и мои приятели трябваше да даряваме спешно пари за наша приятелка, която трябваше да ни се направи мозъчна операция. Но трябваше да я направят извънредно, защото се оказа, че плановата дата няма да може да бъде осъществена, тъй като болницата ще затвори за планови операции. И лекарите тогава казаха, ние можем да свършим работа. Искаме да свършим работа. Не ни позволява да си вършим работата. Разбрахте ли ме? Ето това имах предвид, като казах, че лекарите вършат всичко това въпреки политиката на управляващите. И това, което се случи, беше един наистина много грозен цинизъм. Защото политиката на управляващите тогава и сега, вашето управление, защото захвана една част от така наречената план-демия, беше да създава разделение сред болните. Няма разлика дали един човек е болен от COVID, обикновен грип или има някаква друга болест. Всичките трябваше да получават еднакво лечение, еднакви грижи. Само че в продължение на 2 години българското общество се психираше, създадоха се страшно много проблеми. Ако погледнете статистиката, ще видите, че се увеличи в пъти броя на починалите от инфаркт, инсулти и претърпяни подобни заболявания. И всичко това защо? Защото в продължение на 2 години обясняваха как, ако някой кихне в парка,
листата на дърветата ще окацат, ще опадат. Ето това беше. И не ми клатете главата, защото истината е, че психирахте и подлудихте българското общество.